Аз съм един от дейците на българското национално освободително движение през 19 век. Роден съм през 1850 година в град Шумен. Още от млад получих добро образование и бях изпратен да уча в чужбина. Учих в Букурещ, Болград, Одеса и Николаев. Станах главен учител и директор на Шуменското мъжко класно училище и подпредседател на читалището Архангел Михаил. Преподавах естествена история, физика и математика. Организирах и участвах в театрални постановки, но където и да бях, мисълта за поробената ми родина не ме напускаше. Когато започна подготовката на Априлското въстание, аз се включих с цялото си сърце. Първоначално бях избран за главен апостол на 4-ти революционен окръг, но по-късно отстъпих това място на Георги Бенковски и станах негов помощник. За мен най-важна беше не славата, а успехът на делото. Обикалях селата, организирах хората и ги подготвях за въстание. Вярвах, че свободата изисква жертви и че българският народ е готов да се изправи срещу потисника. Често казвах, ние сме решени да умрем за свободата на отечеството си. След избухването на въстанието участвах активно в бойните действия, но след неговия разгром трябваше да се изтеглим. При опит да премина река Янтра, за да се спася, се удавих на 26 май 1876 година. Бях на 26 години. Загинах млад, но с вярата, че нашата саможертва ще поправи пътя към свободата на България. Кой съм аз?